Хиляо, хиляо! Събота е и знаете за какво е време! Да гледаме тикток-чета! Преди да започнем обаче, ако желаете още такива видеа, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тъй като снимам това видео доста по-рано от събота, тук може дори да видите и датата, в момента сме на 497650 човека. Ще ми е много интересно, когато пусна видеото с колко абонати ще сме. Моментът, в който излезе, ще съм го пинал долу в коментарите, да видим колко сме напред. А сега, последно нещо преди да започнем е да благодарим на партньорите ни от WinBet, че ми предоставят промокодът HEX. Използвайки него при първоначален депозит получавате бонус до 100%, който са 200 лева или евро, при вторичен депозит отново бонус до 50% и при трети до 100%. Като тях може да получите само ако сте нов потребител или до сега не сте правили депозити. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием в TikTok. Айде само малко. Пак и забел. И миналия път я видяхме. Да. Малко ще си затворя очите. И се събужда след 10 часа. Най-редовният номер на хората, които познавам. Да видим все пак. О, не. Усети се. Осъмнувах аз, бе. Къде бях? А така, докато още не съм забравил, да ви разкажа за моя шантав сън. Сънувах, че влизам в кокошарник, в който кокошките се трансформираха в костенурки. Дш, смисъл, нямам идея каква беше тази глупост, която сънувах. На всичкото отгоре даже две успяха да избягат и трябваше да ги гоня. Ох, направо, то с телефон, как съм спала, къде съм се въртяла, нищо не мога да си намеря. Какво я съм се случва, просто не знам. Аз се изморих да търся лягам си пак за малко. Айде! Да се излегна просто. Да. Mm-hmm. Доле ако се видя в огледалото, много ще съм зле. Алиле! О, да, и огледалото трябва да измя. Това ще я да казвам. Боле. Са добри нещата. Добре, хубаво. Айде, ставаме и сега. Една вече минута. Бро, един часът. Бро, ставам. Mm-hmm. То светло навънка вече. Ставам, ей сега ставам. 3, 2, 1... Let's go! Ставам. Yeah. Ама, етай за една секунда ще си дополегна малко. Етай. О, да. Етай краката. Да, да. О, ръцете, да, ето. Знам колко е трудно ставането. Много добре знам. То ето е живота. Не, почнах да задрям вам. Почнах да задрям вам. Айде, давай, ставам, давай. Вече сериозно. Ох, тъз котка пак майка и стар. Айде сам. Милото котенце, как го насолиха накрая. И тя е питала вас в колко часа ставате. Я да видим. Пов, телефонът е станал, взел си я душ, закусил и почнал да снима как спиш. Хе-хе-хе-хе. 5:26. Сега, то зависи кой на колко. Ако сте на даскал, нямате избор. Ако нямам задачи, аз така си позволявам да се въргарам. Ама като знам, че има нещо, трябва директно съставането като войник. Леви, десни, напред и това е. И повече не виждаме леглото. Е, имам проблем. Аха, виждаме проблема. Развалена. Само казвам, че няма всеки път аз да мия чиниите. Видя ли? Освен това напоследък харч повече. Пробвах ти ли да изотворите кранчето? Пробвах, без резултат. Целият гардероб е пълен с чанти и обувки. Я оставете да я погледнем, ако не можем да я поправим, ще я върнем на майка и ще дадем ново. Супер, това е. А, така! Много благодаря, докторе. Моля ви, няма проблем да ставите, това ми е радост. Е, супер. А, дали ще може... Искате да ползвате резервна, докато оправяме тази? Точно така. Втората вратава вдясно, за да се изберете. Само да си посмяла да пипнеш друга кучка. Айде! Започна се с ремонта! Втората вдясно? Е, не, това е брутално. Много добре са го измислили. Гил, чуй, айди да хапваме. А, така... Ма какво правиш? Гледам за нова кола. И как, има ли хубави? Направо жесток има. Има тунинговани даже. Ето. Черен цвят, както ти харесва. Супер, супер. Идва, майде, айде да ходим, айде. Айде. Чайте да хапваме. Ама не знам какво ще ядеш само. Храна или бой? Ма някако се чудите какво става тук, е сега ще ви покажам. Давай. Глей.
Тук е по-мокро от 17 годишна, доста загоряла, леко потно, антипатично, средностатистически непривлекателна приличата на мокет с половин литър разлям фондютен на нея, която е на път да извърши първия си полуфакт с пич, който е доста над нейното ниво, но не и над нейното тегло, който е дочул, че по-едричките се раздават като за последно и е решил да разбие мита за голямата стъпка. Очаквайки, че ще остане дълготрайно удовлетворен от находката си, но ще остане разочарован, тъй като тя никога не се е докосвала до мъж, освен в ранните и детски години, защото няма абсолютно никакви изразителни черти по лицето, което автоматично я прави лесна за рисуване. Боже господи, какво беше това сипване? Да, толкова е мокро, брат. Майко мила! Това чуди ма 15 000 споделяния. Въй, маняк, убил си ги. Най-интересната част, коментарите. Човека изписа цял роман в обяснение. Най-милият човек в България. Това е талант. Защо я описа толкова точно? Винаги са леко потни. Той е природения един пелин. Е, не, брат. Танос изхвърля банан. И... Спайдърмен! Добре. Наташа! Але хоп! Кой ще се прибие сега? Много ми е интересно. Ланда? Тя ли? Ей, не успя! Следващата може би? Чък Норис! Добре, банана се подхлъзна! Наистина не го очаквах. Таша има и това всички го знаем. Yeah. Но те са... Подкаст за Ергенът. По начин, който го мисля. Те са представили цялата истина по по-обран начин. Защото ако бяха пуснали всичко, това нямаше да бие на любовно предаване. Ау! На какво ще ще? Значи, благодаря. И те трябва да им благодарят. То най-лошото е, че те трябва да им благодарят. Аз си мислях, че те нарочно им показват най-лошите части. А то се оказва, че крият най-лошите части. Защото толкова са ги обрали. Ами те пък толкова са ги обрали. Показват. Те ми казаха, да, че ако бяха излъчили цялото, всички щяхме да сме на тяхна страна. Знаеш ли колко сила трябва и колко увереност за да станеш зад грешките си? За съжаление, тези момичета точно не са достигнали от там. Добре, ето нещо, и което... И оказвам с ръкан сърцето си. Монтаж има и... Мама мия! Абе, за тази работа просто не ходите в такива шоута. Толкова е просто. Неща, които след като чуете, направо ще се отдавате. Айде чуем! Живката. Докато си жив, няма как да знаеш, че не си безсмъртен. Всеки неработещ часовник показва точно кога е умрял. Да. Когато умре някой герой в сериал, ставаме свидетели на уволнение на актьор. Да! Комарите използват кръвта, или напускане, за да снасят яйца. Така че когато ви ухапя комар, имайте предвид, че вие сте от части майка или баща на децата му. Невъзможно е да докоснеш с език всичките си зъби. Няма как да обясниш какъв вкус има млякото. Можеш да живееш до края на живота си, без да дишаш. Да, бе, да. Това, че не можеш да се докоснеш всичките зъби с език, е пълна глупост, обаче ти все пак и повярва и си облиза всичките зъби. Браво! Неща, кои... Не, но съм го правил, така че знам. Това за дишането малко лагнах тогава и... Прав е. Можеш да живееш до края на живота си без да дишаш. Защото мига, в който спреш, след това ще умреш. Как да звучим като българин, който има песни с легенди като Snoop Dogg и DMX. Я чакайте малко, отново той! Спортна логистика Мишо Шамара. Малко известен факт е, че с Мишо Шамара всъщност бяхме комши едно време. Той най-вероятно не знае това. Така че все пак малко ще внимавам какво приказвам. Тъжно. Да, после... Тежки нокаути, една седмица без причина. Започваме с олдскул бит, който трябва да се доближава максимално до полифонична мелодия на Nokia 3310. За целта ще използвам единствено неприятните звуци, вградени в програмата, с която работя. Първият ни инструмент ще е една почти непоносима за слуха имитация на тромпет. Продължаваме с умиращо Atari. Сега изфирваме същата мелодия, само че ако беше от финалния бос на Супер Марио. Добавяме и нещо, което звучи като сигнал от дълбокия космос. Рете на така по-лекичък събас. Започва да звучи после добре. Да се стърпи, ще добавя малко валдхорни. Тъй като сме доста генгста, няма как да не добавим и нещо огнестрелно. Ради факта, че Кирил Петков ни продаде всичките три автомата в Украина, ще използваме чисто... То барабаните останаха, само освен да ги пускам.
За текста. Добре, добре. На изключителното предаване на Опер Чоче, аз разбрах нещо съществено важно за Мишо Шамара. Той много е начал кока, кола, кока-кола. Излизам пред бока и само правя така. От шоуто на Опер още осъзнах, че Мишо Шамара е един истински сторителър. Той разказва истории. Не трябва да забравяме и да се похвалим с добрата си физическа форма. Динамиката трябва непрекъснато да се поддържа. Затова нека отправим неочаквана агресивна обида към слушателите. Аха! Дай цялото парче! Започва! Още в квартала аз пиех много коле. Добравам много тучки, ме танцуваха голе. Много-много здрави сме, нямам на суполе. Пада не цъква, я не дейм са море. Чуди ле, айде махам на пробега за мен. Те ти чукам на вратата, късно няма проблем. Аз си лягам след 12 и си тъпо колен. От кривата не е мръсно, имам много обем. Интересно! Възхищавам се на всяко едно такова видео, което прави. Просто няма нито едно, което да не му се е получило. Кво е за бога това? Ай! Това ако ми се случи, не знам. О, госпожата ни каже, не си ли гавета? Моля! Момчешка работа. Вониш! Вониш на лайна! Мръсотия гадна! Ходи си, скъпи, бързо! Повярайте. Заповярайте! Аз си го направих както бульон, доматено пюре, ама знаете ли какво направих? И в последния момент се сетих. Ти ще ми кажеш. И сипах целия ориз за 5-6, не за 4 порции. Така! Съсипала си го! Знавам дали ориза ми се е получил. Последните 2 минути. Чукна на... Да. На дърво! Моли ме, Отче наш, който си на небето, да се просвети твоето име, да дойде твоята воля. Както на небето, тъй на земята. И мой ориз шеф ангелов да го хареса. Амин. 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 О, не. Не очаквах да има толкова забавни моменти в това предаване. Коментарите са... Кой го гледа само заради нея? Никога не съм гледал това предаване, ама тя го прави още по-интересно. Аз след като предам тест по история. Обаче шеф ангелов и влиза в ролята. Добре, добре. Като цяло хората са с позитивно мнение за нея. Това е между другото второ нейно видео, на което попадам, и първото също беше доста забавно. Нямам представа коя и как се справя в предаването, ама щом хората са позитивно настроени към нея, значи наистина е добър човек. Така че не сбърках, че го гледах. Така, понеже съм пил едно малко, ти ще караш. Сега ще ти обясна кое за какво е. Жена му ли е това? Така, това е скоростният мост. Ау. Там имаш педал за спирачката, педал за гъста и волана. Окей? Ха-ха-ха! Бебито! Айде, давай да потегляме. Айде. Не е ли по-добре аз да карам? Не, тя ще се справи по-добре. Ма ти дори не покажа къде е съединителя. Отговорът ти беше напълно достатъчен, за да си направим изводите. И за да разберем, че ще бъде по-безопасно бебето да кара. Какво имаме тука? Една година не ям месо. Да. На втората година не ям тлъсто месо. Сам мъска на... пръшки, брат. Сланина мъска. Get wrecked. Айде работниците от склада. Дай му. Мали цялото племе. О, бибче, дай аз да си опитам. И, значи... А. Добре. Ако си гладна, искаш ли да ти да бе, че взема просто нещо и ти да си хапна? Не, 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 не. Гладна, само да се не е гладна, нали? Да пробва само. Какво ще караме днес? Ууу, Макларан! Добре, брат ми, богатци! Какво ще носим днес? Чапанките от левчето, айде! Фалшива кръв. Кво? Защо па кръв? Харесва ли ти? На мама е стои малко по-червено. Чакай малко. Кетчуп! Сега добре ли е? Червена ли е? Да. Сега е добре. Много, много е хубаво. Аха! Разбрах! Другия път да нямаш много претенции. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод на TikTok. Надявам се да сте се забавлявали с него. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!